И здравейте, ето го отново този, дето ми изкара ангелите. Доста съм благодарен, тъй като той прави всичко за мен. Общо взето, направо си направи къща до мене. Къде ето я? Направо. И съжалявам, че миналия клип спря направо по средата. Просто телефона ми няма памет и не може да събере такова голямо клипче, защото доста глупости съм си инсталирал. Защото не знам защо не носи тази броня. Той мисля, че нямам, че са мобили, затова ми дава такива де. Въпреки че тя изобщо не ми е нужна, но ето, че ми направи даже и бутушки. Нали, много съм благодарен на него. За съжаление не мога да пиша в чата, каза го и на другия, и в другия клип. Нали, не мога да благодаря, но направо май ще ставам най-добри приятели в този сервер, като го гледам, направо си направи къща до мене. Направо. И общо взето така го използваме като чао или благодаря, като го използваме. Най-вече той ми даде и майнкарт, даде ми гордо и храна. Направо не го очаквах да е. Кой е умрял? Добре. Значи Вини някакъв си. Добре. Да, не горе дошъл. Той е точно под моето име. Да, Вини Кус съм 2. Не трябваше, благодаря. Да, както виждате, you over your sword. Все така, това не може да изклина в момента територията, защото явно ти е нужна някаква такава голд. Нужна ти е златна лопата. Сега, ако пак го натисна, you're ready pixake. Много ти благодаря. Леле, откъде има толкова айрон? Леле. Чакай, имам идея. Малко трудно ще стане, ама... И ето го, даже съжалявам, че мълчах доста време, но просто